자, 다시 한 번 세 디스크는 주시오. Сигурен, че чувства всеки от вас най-шибаните моменти в живота. И винаги трябва да си кажем don't back down и да не се даваме на шибаните проблеми, да се усмихваме винаги и да сме по-добри. Много компактна компания се събрали до компания Медец за душицата. Ей, после.